Не, трябва една свирка готова, така е на нея. Тук да се надуваш.
И да се местиш пръста. Е, сега затоли е тази дупка, можеш ли? Давай. Тука, е тука. Да. Ама трябва да се отпуска, за да свири. Дай да посвири малко ти хората. Това не е бинокъл. Да, става като бинокъл. Или, дай го на който папа. Виж, виж, няма нищо вътре. Въздушен стълб. Пък свири. Е, тук става едно свистене. Как правиш с химикалката? Виждаш ли как се свири? Да, няма проблем. Аз го имам на запис там на пейката ви. Да. Нали се сме?